Здравейте, аз съм Бена Радева и този клип, знам, това е в канала на брат ми, но този клип ще бъде с него. Той ще играе Нинджаго, ще си строи Нинджаго. Още нещо падна. И ще ви покажем сега. Просто аз ще го снимам. Стоп! Няма да ги Ето го и него. Коста хора, направих само тези неща, защото трудно се отнема времето. Така, сега. Може да го правиш ето тук да се вижда добре, че какво правиш. Гледай гърмата. Ето ми го той. О, по-бавно дай. Аз ще ги показвам. И каската. Ето я маник. Който може да се слага на Ето картата му. Ето ми това. Което направиш. Ето и духчето. Чакай малко. И е готово. Дай духчето в ръката ми. Няма. Видяха го хората. Тук само всички части. Стои се от две човече. Две човечета. Малко ми е трудно, защото съм с задна камера и трябва да го снимам. Как гледа. Той го направи целия. Не почти целия. Как ти не почти целия? Мечове да ли трябваш? Хора, поне е малко скучно и много трудно се вижда човека, стои човечето. Като го направи, ще ви се обадим. Просто ще се върнем, като го направи. Той е напълно готов! Ето го. Може ли аз да го покажа, защото аз съм фотограф... Не, аз съм режисьора на клиповете. Не винаги си режисьор на клиповете. Нека си имаш задна камера, нали? Аз си ги снимам. Някой да може да снимам клип с PyPy 2. Това съм аз и ти го знаеш. И може да снимам клип. И... Чакай да... Да, аз съм PyPy 2. PyPy 2. Не знам, май се отрязах лицето, не знам дали се видях добре. Кога снимаш клип PyPy 2? Не ме наричай така, това е най-гадния прякор. Господин, ще снимам клип, може би скоро. Днес ще кача клип в моя канал. Аз също ще кача клип в моя канал. Стефан, клипът става 2 минути, ако искаш малко да побързаш, защото хората едва ли ми е интересно само да дрънгаш тук някакви пусточи за Нинджаго. Глайдгъл Мадоне. Дай. Само да ви кажа, че той не е качвал, защото той малко трудно ще ви обясни. Той не е качвал клип, Стефан, отдавна не е качвал клип, този брат ми. Отдавна не е качвал клип, защото едни тапаци само се прегряват, които се смятат за негови приятели. И това е малко неуместно, защото не разбирам защо казват, че са му приятели, а се го дразнат, че какво казал в клиповете си и му се подиграват, което е много гадно. Само да му правят напуки да го яд. Не знам защо. Ето ги двете неща. Въпреки това, той продължава да снима клипове и няма да спре. Ето го, нещото ми. Може ли да сложи ето тук това, да се вижда добре, хората да го видят и така. Чакайте малко хора. Сега ще направим кратка пауза, за да може Стефан да го нагласи и ще се върна след малко. Ето го и него. Не, чакайте малко. Да го оправя ръцете. Хайде сега да се почваме PyPy 2. Стига. Има още едно човече. Ето така. Може да го видите. Така. Сега убих. Сега продължаваме с следващото човече. Той започва. Искате ме и ти нещо. Той е две човечета, гледай. Много гадно ти снима. Вие го талисата. Трябва да ти изчиста камерата. Ти го взех от едно място, талисата се казва. Живеете с нашия влог. Или с един мой приятел от влога. Камерата ти, мисля, че е замазана. Не. Таблета му е Samsung и мисля, че трябва да прави хубави снимки, но клиповете явно не са много яки, защото ако виждате, клиповете са малко по-размазани и не е много добре. Моите клипове са по-добри, имам предвид. Нахлава я.
Айде по-бързо, защото клипа вече стана 5 минути, максът ти е 15, мисля. Не, че Ще 10. вам прави по 20-30 минути. Добре. Не обърка. Ще направя кратка пауза, докато той свърши. Така, ето това е първото. Вече мисля, че го показахме, ако не се лъжа. Чакай малко. И ето го. Кой беше това? Надека или? Не знам, забравяхме името. Окей. Ето ги историята. Той наистина ми ги е казал всичките, тъй че наистина го е забравяме. Ето го и Лойд и този, който мистериозно. Остави ги ето така да ги видят. Остави за малко това. Ето тук. Да се види добре. Махни с ръката! Готини са. Това беше за този клип. Пускай. И довиждане! Довиждане. И стукшете лайк бутона. Може би не. Подпишете коментар, защото ние те, които имаме канали, се храним с лайкове. И довиждане. Както разбрахте, той се храни с лайкове. Да са